Това ли? Да, бе. Гепард трябва да е, давай. Нищо не му направих, само хитнах да не се върти това нещо надолу нагоре. Еми, Това му... сега другото ЗСУ ще го взема. Да го взема. Той се скри зад сградата, няма да се покажа. Ето тук в дясното е. Тя е смело, няма нищо. Ето, това е друго. Момче, как скажеш? Мъртъв съм. Край, да. О, жив Кой е съм. това? Не знам как се води. Нещо френско беше. Аз не мога да го видя. Френс, това е мекс. Много ми е малко. Някакъв дестройер. Мекс ли? Още че сега с пълна. Не мога да го видя. Ще го убия. Доста дълго оръжие. Не го убих. Крътнал го. Или Той не мога. може да е френско, не знам. Френско, Не мога да, френско, защото... мекс е. Не, може да не е френско, защото... Френска? Германците Защото имат... са- Не, Не френска. Аз Немци... точно този милион не го знам. Такова... Как беше? Видейте. Сега ще кажа немско, такова беше. Немското е Немско къде? също имат Не, аутолодър. Не беше това, не беше това. Не беше немското Не диев. знам как те видях, не можах да го видя така иначе. Имат едно Жак Пант. Или какъв е това, бе? Две. Не го знам какво е. Няма Но не тук беше немско. француз. Френско беше. Не знам, може не знам. Както казах, не видях. Приличаш на това Защото- MX-50, само че купува беше по-назад. Да, но По-назад? френско. Не, Не френско. Не е това. Не е това. Не беше това жълта. Но прилича на същия Е, Кажи купол. на немците да ти Не. покаже мен на коми Виж сега, френско е. Френско е, сега ще кажа какво е. Не беше Не премиум. може да Вие знаем. гледате премиума, но не Танка. беше премиум. Не Сега беше ще премиум. кажа, стой. Ама Не, съм- не е пилно, да. Немският танк На е 9 Нали грам на 9 обикновен. канала? Да, 9 на Е, този 10. 8-7. Е, там 8,7. Як Аз- Панзер Кей. В Не. ляво. 8,7. Да, може да се прави. Прилича обаче, мисля, Според мен е че това. Не, Според не мен е беше това. това. имаш странна форма пред на купол. Приличаш Не, на по- IMX. къде е? AMX 1390. Френското. Да, Не знам. френско. Както казах, Френска, бе, не не. можах да видя хубаво танк. Защото няма зум. Докато гледаме тя. Те, че това решва знаем какво е било. Мен на това приличаш. 9.0. Трябва да гледаме танкове, където са 9.0. Ма той не означава, че е бил 9 на 8.7. Може да е било по-слабо. Да, да е Както и по-голямо. да е, след това. Че да не се пусна с французски език. Французи ще играе, да. Че се пусна с... Че се пусна с това малко. 2300. Какво ще ми пуснеш? Да се сменя танк, Още вече малко. да е по-малко от него. Мгм. О, 10 минути. 9300 места за Challenger. Ти си още по-напред. Мисля, един ден премиум. И някакъв път. Да. Сега ако взема още един ден, ще е добре. Нашия отбор ще решава след лятната пауза дали да има пилот номер 1. Да не се карат. Е. Кой трябва да отстъпва. Знаеш къв смят беше, че 20 обиколки предния Виж път. как се карат всички. 20 обиколки не искаш да давам място, защото не било правилно. Аз се намърдам в града и не мърдам оттам. Когато иска да правят, където иска да ходят. Всички отиват наляво, не знам защо. Като имат някаква стратегия. Целият отбор че е фляво, не остава.
се ви хубаво. Това е толкова кратко. Почна да гледам един филм, нито звук се казва, гледал съм първата част. Имаш май 2 части, сега първия ден се гледа. Много интересно се гледа. На шести от някакви заземни същества, дето избиват всичко, което Казвам. издава звук. Гледал ли си? Нито звук. Нито звук, да. Да, точно, нито звук. Звук, 2018-та. Не, този е нов сега, 2024 излезе. Не, 2018-та. Да, Първия. първия. Да, съм гледал. Да, сега този, който излезе е абсолютно Да. също. Да, това е абсолютно също, само че за първия ден от цялата инвазия. Не, да, първата част се гледах на телевизора. Сега излезе 2024 е много в зелените сайтове. Да, това е За какво филм, говорите? който... За един филм. Фантастичен. Не е много фантастичен. За някой... Как да не е фантастичен, извънземни? Да, това си е фантастика. Да. Е там, манчко. Ало, батко, си, батко. И някой ме здрави за тези. От дясно. Камбак. Само оръдието му виждам. Как това ще са 500 метра? Супер близко ми изглежда. Не са близко. Еми толкова. Ще ме с хилта пест. Няма старам се издам. Яци късмета. Жалко. Направо жалко. Нищо. Как така стрелят те пък не... Вързам. На тая ледваща сядка. Имаш по-хубав пинг. Пинг. Пинг по розовата пантера на Зенда. Първата. Сетих се за игралния филм, дето викаше А хамбургер. Се учиш да говори на английски. А хамбургер? Утре за сутринта. Да. Втора остава. Добре. Стеглих мода. Добре. Аз съм стар човек. Такива игри трябва да ги играя сутринта, докато ми е пресен мозък. Сега вече ми е каша в глава. Толкова с нова икономика не мога да ми се Ти върна. се стар. Стари човек съм. Човекът вече е стар. Да. Старчичко. Старчичко съм. Нищо Саде? си няма. Косата вече взе да изчезва. Има Да. си коса. Само да ни победява. Мики Мауса расте горе. Не се вижда Мики Маус как е му очерта на главата. Само да не е бели коса. Аз съм вече устарял. Без ме Да се скрие зад Пак моето. ще стои там. Цяла игра стои там. Няма да мръдне. Кой? Да, това е този да го стрелям, тук има един кемпер. Ето! Че аз съм при него. Човек същия моби, бе, не е често, бе. Къде че да не ме гръмне? Между двете скали стои. Как се казва? М60 моби, А3. М60 пък мен е китайско ПТЗ. Който и той е. Също дед го оцелих, бе, човек. Ау, ще се взема цялото. Нищо ще Кой? пусна бакъп, не ще пусна бакъп. Нямам. Не, нямам. Те няма смисъл. Няма Аз нямам. смисъл да пускаш. Нямам Няма точки. точки. Няма точки. По-хубаво, че нямаш. Няма смисъл да пускаш. Два асиста взех. Нашия целият отбор ги избиха в алфата доза. Защо слязаха оттам? Еми. Какво ти кажа сега? Нямаше лойка. Отборът си е. Отбор черешка. По-голямата част от времето ти Отбор круша срещу малумен отбор черешка. вече. Да, така да. Няма какво да направиш така научи. Да, зато ти казах и още преди. Не играеш за себе си и това е. Еми, Това е War Thunder не е тимплеера. Игра. да, така да. Просто всеки играе за себе си. Чак тук ще има много снайп. Да, определено. Да, ще спънем бъра и така. Чак си тук отивам най-в джасен. Няма По да. ръката се движи, после се Тук. качвам по едни планини, виждам Бетви и Баба от вечеренето. Да, само че стоя в най-дясно. Не отивам напред. Добре, да, ще Пак бъде. къде отива? Аз Да, не защо? знам къде отива. Защо? Трябва да намериш един стълб.
Това звучи като квест. Отиваш, намираш стълба и оттам нагоре до една река. За него заставал. Добре, И там сега ще е намерим, най-добре. сега ще намерим Защото стълба. Тълба къде се намира? Я кажи. На стълба, къде трябва да му дам, за да го заобиколя. Точно квести. и оттам гледам чадето и бралото ми. Кажи, че защото минава един стълб, Да. с който всички ти напред ли още? Съвсем в края на картата вече. Да. То този стоп е. Аз се качиш горе. О, ти ще ме опита, ако скача горе съм. Не. Ти затова минаваш Задко ръчно. ще стана. Добре. За Е, това. ръжка. По-голямото дърво вдясно мини от него. Мини вдясно от него. И оттам се качи. За да видя. Аз Имаш стелкам. през покрай холма, без да го скача. Аз Да, стелкам. да. Горкото двигател, че ще ръждяса докато изпълни това. Виж, аз къде минавам. Еми. Седи да побуташ. Направо да бъда. Тошко, викай татрата и да ме теглиш. Че вече взех съвсем от картата, така да се заравнявам. Те само да не те гръмни зоната. След този стълб в дясно. Най-в дясно. Мислим тук с някакъв... британски танк е това, да. След това, В- дето е пред тия дървета в дясно. Е там заставаш. Само че зад хълма. Не е пред. Някакъв къде сме пошли, бе, с някакъв... Не тук, не тук, не тук. Не, тия е стълба. И тук в дясно може да е стълб. Обърни се на дясно. Още ще надясно? го видиш. Няма излязо карта. Тук е излишно напред. Могат да убият много. След и зад този стълб си говори. Този Просто стълб. ти е зад него и там стоиш. Тук. Ние тук трябва да отидеш с заря. Зад стълба, зад. Който е зад теме, точно. Значи скоро няма да такова. Така, квеста Да. не Тук се беше... показа много. Да, разбрах. Квеста не Тук се беше показа успешен. Твърде много. Явно знаят място. Трябваше да мина да разбрах от друга страна. Не, това, просто ти си на... Горен си там, нямаш смисъл да ходиш. Стълба, който ти казах е двоен стълб, който е точно пред ни две дървета. И Разбрах. заставаш точно зад стълба, защото стълба стои на малко хълмче. Така че той И е аз там, там защото... така се ориентирам, защото като съм на Тома, просто отивам на едно също място там така в дясно. Просто стълба ме ориентира, че отивам там. Не там не мога да убиват в ляво, само мога да те видят, ако те ръчното са в дясно. Я виж, че аз къде съм отишъл. Накрая ще му отидем. Не, някъде там убиха между около тях, трябва човек. Не, Малко те по-напред. го убиха. Да? Те го казаха, убиха. Да, убиха го. Мой има гръм някой друг отпред. Както аз не си скопвам. О, самолет. Това да кажеш. Самолет на бара, али ма? Защо не ме виждат? То е сляп или авка? Айде! Трумпет ли е? Какво е? Турнес. Еспес. Айде! Ходи си. За дренки. Ходи за Сега, дренки. тук или дето машината гори? тук? Да, е тук, за то двоен стоп съм говорил. Е Добре, тук заставаш. добре. Е просто си... Ето там Виж как има хълм, Виждаш ли го? твоята Не, пенка, виж- така че. Виждам пушака само. Стреляй в пушака! Е, тук. Видя го такова е. Видиш половината ма. Значи това е много хубава позиция. Стрелях в пушака и си свалих стълба. Нито беше само за ориентиране. Къде да застанеш. Шегувам се, шегувам се. На мен ми таковаха За това го ползвам. маслото. По някой път чувството ми закумера странно, така че. Оу, видя ли как ми покри ушите? Да бе, то ще ме уби. То през танка мина, бе. Туната Сега да се покажа пак, някой ме видя. Пускай бинокло. И оглеждай се. Този бинокъл ми е седмото нещо, което сега ще вземе. Той ти бърка Еми, в очите с ще това трябва да бинокъл, се- бе.
Да се сещаш по-често. Бинокълът ти бръкна в очите, бе. Аз разказвал ли съм ти? Може би съм ти разказвал. Да, първата ми работа беше За в кое? фото. Не знам назад коли съм нещо казал. Не си. Той е някакъв. И имаме и такива, дето като защита на потребителя идват. Само че като държава на такъв... дето правят проверки. И идват и проверяват всяко едно нещо, как е описано, дали е правилно, дали е безопасно за човека, който го продаваше такива неща. Да. И И? проверяха всякакви глупости, фотоапарати, стигаха до бинокълите. И нямахме никакво... Запомня, че бинокъл в фото. Продава, може да си купиш бинокъл, откъде може да си купиш Аха. бинокъл по принцип. Всяко на място, където има такова оптики. Да. И ни писаха това. Предписание, как се говори, нещо като глоба, малко преди глобата там. Че нямаме описание как се ползва бинокъл. Беше много странно. Боже, ужас. И викам, как може да ползваш бинокъл? От единия крак ще гледаш правилно, другия крак да гледаш, всичко ще изглежда малко, няма? Това звучи толкова много. Супер тъп, да. Трябва да питам коя година е било това. Не, той сега все още ги потърсят, кога се заеждат. Давна беше. 2002. Нещо такова. 2002 или нормално. 2003. Те тъкмо се излезе от комунизма. Посветителя хората още ми ваковите. Не, 10 години сме били извън комунизма, но Те пак. просто като искат с кого се заежда, се заежда. То Тогава разбрах, че трябва има опътване за бинокъл. Ама- Преди години още давче в комунизма, като не се разрушили тия мръсни комунистически работници, дед ви. Те все още са тук, че какво си мислиш? Има, все още има. Не, защо не сте ги съборили още? Защото някои хора казват, че Какво има? руските паметници изгинат на Втора световна. И от Те преди са ги това. махнали? Не всички. Па не знам, но са махнали. Няма В нашия град има Първата световна. Той, Е, смисъл от първата, разбирам, смисъл. Но всички там, трябва да се маха според мен. Не, Трябва, но... Махнаха всички алюши и всичко махнаха. Особено при вас, деца, преди 3 години. В началото. Не знам. Що имате паметници на окупатори. Защото има много хора, които симпатизират и все още симпатизират. Имам цели църкви построени с руски пари. Странно премисли, Да, съвсем верно. Имам цели църкви построени. До Шипката, знаеш кое е? До най-святото ни там място, където да са водили битките, има руска църква, защото са умрели много руснаци на след освобождението. Те смисъл за руска църква, разбирам то нормално. Не, знаеш какъв е проблема, защото я посетих, аз много давно бях ходил и посетих тая руска църква. И пред църквата можеш да си купиш сувенирчета и бухалка, на която има BMW, Mercedes нарисувано. И аз сега те гледам и те викат турснаци, къде турснаци много купуват бухалки. Към добре, втърщиха ма казкат, да. Турснаци идват на почивка в България да си купи бухалка пред църквата. Как звучи сега? Явно това му е неговия квест. Да, може да си Няма избереш да бухалка е. с всякакъв вид производител на автомобил. Той търси специална бухалка в църква. Пълни идиоти. Това е квест. Много странен въпрос. Няма никой. Епа аз ги Те стрепах. стой. Ги стрепа. Дама, Няма смисъл да пушваш. трепих ги. Тук къде си сам. Цели 80 Тук брат си съм. много открита се знам какъв са това били още. Няма никой. Ти стоиш буквално по средата на пътя. Буквално няма никой. Златко ги оплаши. Аз ги Тръгни оплаших, към да. чарето и... Видях, сега ще го взема, сега ще го взема. Ей, взеха ми го. Сега гледай, че аз ти го взема. Или беше? Не, някой друг. Не. Взе сълто го убе някой. Само е как. Ти го взема. Аз съм, виж къде съм в ниското, аз още... Та гледа точно към тебе. За сълто гледаше. Да. Ниското маня. Мисля, аз бих стояла тук, няма смисъл да напреднеш. Да им губи Добре. център, че те танка на Той Кристина никой мапа. няма да губи играта, бе. Чарай Нагоре, да играе те, така, че- 2, 4, 5 и имат с толкова сколько. Ние падаме. В момента не взимат точка. Няма Ех, смисъл да се пуша. Този не го видях. Мисъл, всяка си съм. Аз почнах точката. Не издържам, психика няма. Давай, Ползвай бинокъл. Тани Трябва да ми. се Браво. учи да го позащо бинокъл.
О! Сега като почвам да се мрънкам за клиници, ще почна да се мрънкам за бинокъл. Да. Аз ще се го върна, ще питам колко прочети не иска, колко прочети не иска. Иска по 140 страници. Знаеш колко мога да бъда до сега? Няма никой тук. Абе, вършка, бе. Какво стане? Решвай, като ти ще Губи- чара, ти ще Не, отгледа една. губим я. Само да кампим и не става така. Ето. Идва къстана ръшна, идва стана умря. Дори не стигна от точка. Това е жорката, не го знам, но аз поне взех 2 кила. За 2 кила, да. Аз не съм изтъкни един път стрелна. Един път стрелна. Един път стрелна. Ти взел 2 кила, пак губиш така. Епа, Няма голямо взех, значение. поне взех пари. Поне взех някой лев. Няма смисъл, поне изчакай твоя Сега, намръдне по-напред. аз мога да се пусна, ама не искам. Иначе гоним град. Няма смисъл да решваш сам. То няма. Жива душа няма. Как не му решвай, ще видиш в място на точката и що да. И там долу има някой. Там не виждам. Те за тия двамата ни пън не решват към точките, защото знаят, че като си покажете, ще ги убият. И са и алфата ви пада. Вие няма какво да направиш тук така иначе. Никакъв дрон лети. Зони го убиха, най-афляно. Ветерува и с... не знам. Аз бих се кампила тук, защото няма полезен хлоп тук, ама... Не губим. Като се решва към базата, решвай с твоя. Сме 4-5 машини. Ако ще решваш, сега ще видим, защото чифта, ако не. убият твоя, няма смисъл. Чисто ще изчакаме кой ще направи. Че изобщо не гледа вляво. Също го... Опа! Тълго. Не чакай да се покаже по-хубаво. Да, за това. Браво. Затова не се решва, няма смисъл. Епа за един кил. Чифта с коса смокна, заради, защото се поправяш ли. Няма. Не знам, може някой да... Да, той се поправя. Вляво гледа от браво да не бъде някой. Това пада, ето пошепане постреля твоя отляво. Няма с бинокъла, трябва да се обрежеш постоянно, да заставаш зад хуми с бинокъла. Така да те биеш с оптика, не се обрежеш някой да стане. Ти спокойно ще не какво да се обрежеш. Там стреляне. Нищо не го направих. Абсолютно нищо не го направих. Много далече. Ето това е и с четвърка топ такава, но няма да губиш. Ето тя. Разкакам го плаците и измих. Ме тръгвай към чарето. Само, че изем да куля от зяс. Това какво? Там няма никой вече. Те ръщаха трени ме там, как ги избих. Не поставя още. А дълбоко ли? Да, тук. Не. Не. Това е рекичка. Добре. Мини, нищо няма. Да не забия носа вътре. Няма. А ви гледахте ли? What? Какво? Кое сме гледали? Да, Не, тук долу. час Трябва да има някой. За този фон. това се е пуснато. Да, на 27. Което? Тайната на Странджа. Знаете ли това е? Боже, Ага. глупост съм. По нова телевизия. Няма си представя кой да има. Че е само. Не, тук за тебе е дясно. Мина, на минима, пай ними.
Идрица. Това не е C2, но... Бръндо за това не е решко. Заради това не са решко. Смисъл мен. Сега не сме да кампим. Не ми ще Не знам. свикнете, защото като правите такива глупости, ще го бити играта. Ви така, че го бити играта, а понякога беше кампа, ще вземем по още един или 2 кила. И може би ще оцеля. Да. Най-вече. Разбирам за Да, кокемпът, оцелее. обаче... Пълни жени са, като Аз Не знам. Аз ако съм в реалния живот и някой да ми кемпи, Ти ще Ще- кемпиш, няма да се мърнеш оттам. То Няма. така се прави. Оле. Този ако си реален живот, няма Аз да не- мръднеш. Да, няма мръднали, бе, ще да, ще питам. 10 пъти уча до Америка и са върна. Да. И Като ти- после Не, Като ще се седи стъп... от многото разсадца, дет са умрели по умен начин. Мгм. не. На кампинг толкова много не. Сега. Така пак кемпине. Кемпен обаче е тук някъде между това беше. Между Бровото и Калибел. Аз от долна страна ти показа къде да станеш. От тук се спала в дясно. Тук и къде ходиш на Чарли? Да, чайното само, че има едни хумчета преди Чарли. Да, че на път каза, обаче от друга страна на карта. Да, тук пак надясно същата работа. Надясно, ти като си салото горе, пак има едни хумчета преди Чарли, заставам там. Но сега самата карта е огледална. И отдолу има хъмове, и отгоре има хъмове, все. Тя пък в алфата не чам, там е за набисто. В този знам. град, никак ще да отида. И няма да виж. Трябва да бъдеш в това направи. И там же е тази бърза на редя. Там, където е вашия десен спон, където е почва там гората. Нали знаеш колкото къде, как е? Мгм. Там. Чак там. Да ставам. Ага. Да, там е хубаво. B6, ясно. B6. Може да играеш шах. На аркеда обичахме тук да стоим с Владко, но сега съвсем различна бюро. Кое? Не. Едно е също. Едно е също. Не мога да видим никой. Как ставаш напред?
forces have captured a zone. Attention to the map. Как е положението? Не знам. Не знам. Кой да го пита? Положение. Нищо не съм видял. Къде са всички? Само двама са умрели от тях. Не, аз ти казах, не може да видиш никой, даваш напред. Да видиш някой. Няма никой, няма. Ако видим някой, спира. Allied forces have captured a zone. Противника ги страх повече от нас. Нека ги страх както са. Който го е страх, ще бяга. Ого, оцели го. О, това убит го. Enemy forces have captured a zone. Жало. Някой дясно нацеля. Някой отляво. Кой да го пита? Аха. Къде това ляво е? Allied forces have captured a zone. Пред нас има някакъв... Enemy forces have captured a zone. Гепардо. Още един. И някъде максимум. Иши, Т-55. Аз той пред мен е бил, ама в ниското. Как го видя? FPAA, 11 o'clock. Green. Нищо 55. Target destroyed. Дясно. Аз отляво. Armor piercing loaded.